За туристите шоу и атракция, а за местните повод за гордост, допир до историята и любимо място от детството. Това са крепостта Царевец и спектакълът Звук и светлина. Светлинното шоу е много голяма част от живота на хората на моето поколение. Всъщност, когато бяхме съвсем малки, започна да се изгражда целият комплекс. Надали има човек, който да не свързва Велико Търново с светлинното шоу Звук и светлина. Аз може би съм гледал над 500 пъти, не изброимо колко пъти, винаги когато имаше светлино шоу. Всеки път го преживявам седно, за първи път го гледам и това ме връща в момента, в когато за първи път го гледах, като бях малък. Всъщност той абсолютно целият въздействие, края е най-впечатляващ, когато завършва тържествено с Киевската много елета. В подножието на крепостта Царевец се намира и контролен център, от който зависи светлиното шоу да се случи. Достъпът до него обаче е ограничен. А зад пулта, за да са в синхрон всички технически средства с музиката и сценария, стоят 7 души. Някои от тях са ежедневно в крепостта, готови за следващото шоу. Тестовете са ежедневни във всяко едно естество, тъй като съоръжението е разположено на 120 декара от територията на хълм Царевец. Управлява се от 72 изнесени дигитални центъра. Компютърна система изпраща командите до всяко едно табло, което трябва да получи командата. То от своя страна изпълнява този механизъм и подава необходимото напрежение на всеки един прожектор. Цялото това нещо се захранва от 5 травопоста. Имало е случаи, в които докато се преправя старата към новата система, програмата тръгваше без картина, нали? Но това всъщност е останало скрито за зрителя, който е. Ние сме удовлетворени тогава, когато завърши програмата без никакви сериозни технически проблеми и тогава, когато в национални празници съберем хиляди хора на площада пред Царевец. Самия спектакъл, в който не включва фойерверките по принцип, си е един и същ и е един и същ от април 1988 година до сега. Първите лазерни устройства работиха 10 000 часа над капацитета си, но в крайна сметка се наложи да бъдат сменени. Рекордът ни е пред кризисната 2007 година, когато имахме 272 спектакъла. Същата година, септември месец, беше рекордът ни за един месец, 40 спектакъла за един месец. Светлинно шоу като това по света има на едва 10 места. У нас в спектакъла Звук и светлина в 25 минути са представени най-важните моменти от славната българска история. Сюжети, които спират дъха и до днес.